как си почувства след като отбеляза? Чувството е наистина невероятно. Невероятно искам да благодаря на спортно-техническия щаб на Ботев Пловдив, че гласувах така многото доверие и успях да отбележа. Как се случи ситуацията отвътре? От вчера още си мислих и го предчувствах, че отбележа наистина гол. Направих го. Видях просто щопката идва към мен и опитах да я насоча. В първи момент не успях да го направя по най-добрия начин, но следващия път вече бях клиничен. Какво очакваш от следващия двубой? Следващия двубой очаквам да изиграем по-добър матч от предишния, защото определено не стояхме на моменти много добре. Отбора на Ситяри наистина не затрудни, но очаквам да победим. Тока си да се конкурира с тренера? Ще отговаря напълно реалистично, но не. Има още много хляб така да изям, за да стигна неговото ниво и да вкарвам почти всеки момент.